Хора, нещо спря телефонът, не знам какво стана. И май ще направя епизода на 2 части. Да. И втората част е около няколко, ще е около 10 минути, защото ще стане вече май дълг. Ела ми тук. Конче малко. Лад, меча ми. Къде е той? Липсва. Липсва ми меча. Къде ми е меча? Майка мръсна. Къде ми е меча? Това тъпана Ендърман. Ой, порасна ми дърво. Това. Еми хора, меч ми го няма. Ще отида да си направя... И да... Скъби ми се меча. Ще тръгна да направя. Ще сложа да се печа айрона, забравих. Да. Ще го ставя. Ще си направя един айрон меч. Имам ли? Имам. Ще си направя пръчки. Да. Хора, мислех да бъде 10 минути, но това е края на епизода. Да. И кажете ми какъв да бъде. Кажете ми какво да направя. Какъв клип да измисли, че не знам и аз. Ще сложа... Еми да, хора, това беше краят на клипа, да. И само да ви питам,
Да започна ли да правя епизоди с оцеляване в истинския живот? Питам от вас. Ще стана това нещо. Да. Само за отида да се взема айрона. И това е майката. Да. Готово. Да си направя меч. Дали имам ножица? Забравя съм. Имам. О! Събравих да си сложа шапката и панталоните от... Както съм ги намерил в пещерата. И... Да. Това беше клипът, хора. До следващия клип.